Отсечката от главния път Смолян-Девин между селата Стойките и Широка Лъка става все по-опасна за движение. Подкопаните при бедствието през декември участъци продължават да се разширяват и през тях се преминава двупосочно в едната лента. Този път и много други, които очакват своето решение, те са подарени в Агенция Пътна инфраструктура като задание, но няма да скрия, че комуникацията с тях е абсолютно лоша. Не искат да ни чуят или не искат да ни разберат. Работа не е започнала по никой от предвидените за текущ ремонт отсечки. Малко съм притеснен относно тази ситуация. Вчера водих разговори с директора на Агенция Пътна инфраструктура и му казах, че още е така повече не може да продължава. И ако се стигне до там и тези да бъдат отхвърлени, вече ще... Не знам какво да направим. Може би трябва да дигнем областта на протести и нещо да се прави, за да ни чуят. Според Хумчев, строителните дейности трябва да започнат от понеделник, за да приключат до началото на зимата. А проливните дъждове от последната седмица добавиха нови пътни участъци, които се нуждаят от спешно укрепване. Имаме много труден път и разрушен път в община Борино. За там също настояваме за финансиране. Посока Буйново и редица още такива. Преди Тешево, републиканска, общинска пътна инфраструктура. И нашето настояване ще бъде да това лято това нещо се реши, защото има огромна нетърпимост у хората. У мен също. От всички разрушени при бедствието пътища, ремонт започна само на пътя за Триград, след протести на местното население.